чатите, аз докато си говорим. Чата се показва, не знам защо. Еми, unlucky, както казват. Бъква се, просто. Ник ми. Интересно е, че ще не са Скот Арон срещу Райс. Или може би ще има лейн своп. Трябва да има по-скоро лейн своп. Ами аз може би лейн своп бих си взел Дорн Шилд. Още не дивниш, може би ще търсят ганка. Вау, той има 80 атак демидж. Той е фулла, да. 22 демидж в руните. Или даже трябва да са повече. Повече са. Ама не, той имаше от талантите демидж 5. А, да. Е, добре. Окей, да. Защо има обаче 4 почна само, не трябва да има 5. Да, просто си купил петия пошен. Събира? Може би ще купи Уарт. Кой знае. Това ще рекомен, ще купи Уарт. Помни ти за Мис Форчун? Че, супер, че има супер секси крак. Освен това. Ми не знам, не ми харесвам. Няма как в сегашната мета да се върши, защото изо два танка. Тя на 6 айтема пак не прави много демидж. Според мен сега си купил скина и иска да шоуофне, просто. Не може просто да го играе. Много теж шивнат обаче. Хека има кой good game, може да смайтне. Интересно, че няма лейнслаб и ще едно тия с Клот Арон срещу Райс. Да. А тук ще помогнат за този Громб, който означава, че долу ще шовнат. И няма е никак приятно. Райзен, нали? Кюто му вече лети напред. Да. Яра, чухме се. 100 лейн. Аре, бе, дай му... Служила ти му дай атаки, бе. Флей? Гъгъл. А той какво ми свърча, че... Май се сдаба, май се сдаба, бе. Не. Чакай, бе. Да. И поне да си го беше активира, за да плани директно фул бонус демидж. Но ако си мислиш, мисля, че правим много демидж. Е, да, ако си максва W-то, не Q-то. То така последно си играеш, макси си W-то, не Q-то, защото Q-то го, нали, го нърфнат. И се макси си W и то прави примерно 50 плюс демидж на алта атака, като го пуснеш. И ти W и атак спит, нали? Не, винаги има кеф, но ми свърча, ако трябва да честен. Е, да, като се надъха да пуска. Те нали преди билдоха с кливъри, е така. Ето, когато кливърите бяха чупани, ох, той го пръст тук. Е, да, здрасти. Дори не си пусне това си ресет на кю пацин. Интересно е, че още няма... Много чупен райз, да. Интересно е, че няма още Луни Панда, дори W. На четвърти лево трябва да дигне, ето на втори лево, защото имаше кю на втори лево. Той раз го сипва дори с аутоатаки, който е някакво. Дори Клот Армора не може. Клот Армора, да, няма да ти помогна чак толкова, но не го вкарва доста кюта. Нищото, което ми свърчна, какво ще дива, дали ще максат... Не, бе. Не, всичко си е нацепло. Тук може да го дръпна. Може да се пита. Е. Пита, но прекрено късно. То Шен ще му е много гадно, защото този Райс е фрифарм. Той ако не го гагна с... Ето го хекър има между другото. Но пък той може да умре. Марез няма много мана. Посрещна го от храстите, да? Ще го фейсчест. Лека болс да няма да му даде. Е, той трябваше да си остави това. Малко да си остави, ето да се почарджа преди. Охо! Да се чуем с това. Той го игнайте, да. Това Bullet Train, то ли беше? Или Make It Train? Make It Train, няма как да е. Ола, си ли е Make It Train? А Make It Train, а Make It Train on them... Girls! А Bullet Time е. Да, Bullet Time е ултимата. А помниш комбото едно време как беше? The Curse of the Set Bullet Time. Да, Curse of the Set Bullet Time. А Momo плюс Miss Fortune.
Откъде пак да е? Кориан Баткас. Тук е, е по крипа да е. Игнайте. Е, той няма мана, пича. Може още по-бързо да го направи според мен. Е, Q Ignite. В смисъл в него като си такова с партнера. Да. ...35 на 19 криповете, да, ще се увеличат. Ми, та игра почва да сноубола малко. Не искам да знам защо знаех името на Етона, Miss Fortune. Всички знаем защо го знаеш. Защо? Make it rain on them girls. Money, money, money. Да, ще си макс W-то. Интересното е, че си завърши Зилов. Интересното е, че си завърши Зилов, ме си направя Avarice Blade. Не от гриди хората този Ясо. Е, Зилов според мен е много по-добре. Ето. Интересното е, че няма една втори лев. О, критна. Интересното е, че няма една втори лев. Тук пак мога го убия, ако го цели с ултимат. Само че сте, ще го убия, бе. Даже пингва там за си стари, това, ама няма кой да й помогна. Не знам защо ползва толкова меки тренинг, като прави буквално е така 0 демидж. Аз не знам защо Зарклан не се е бекнал да си купи сълзат, за да започне да я стаква. Трябваше да се е бекнал, той има сигурно скоро и за каталисти сълза. Е, не, не, стига. Е, добре, има 1300 гол смисъл. Да, забавя си тир, което е моят доста важен част от гилда. Но пък може да е като Савицо, което на 300 минута нямаше хангел став. И това го разбрах. А? Але, това ми го казах, доста интересно решение. Той му ги уби двамата. Лад, къде е турнат? А, ето. Идва Шена, ама май ще прекалява късно. Смайтнат беше. Добре, че си беше. Добре, че го смайтнат. Спокчу. О, то. Гъгъл. Мога да го колна. Исъл. А Рум призна са не интерпцва ултимат на Шен, нали? То не е CC, просто са прес. То аз мисля, че... Всичките са преси на интерпцват и на Морганът от Кито също. Трябва да го не, не съм сигурен дали да съпрес това. Май, холд, сещаш се като рута на Зайра. Е, да, съпрес рут, то е едно и също. Май. Не бе, съпрес е примерно тия Warwick Malzahar. Това ли? Да. Е, да, значи е рут. Ето го бекна си и си купи. Интересно ли си купи още един сапфир кристал вместо кръвта? Не, му дава демидж маната или какво? 7 минути и половина статик шиф. Да, да, ясното е огромен и демиджа му ще... Няма да ги хареса на Ари. Ето, Макс, си дал ято. Да, да, сказах от тебе. Но този хекер им не трябва да се опитва да прави такива ганкове преди 6 лева. В смисъл, може да опиташ един, особено... докато имаш бъфове и след това просто се върнеш в гората и да фармиш. Особено както си купил мови булца, не си е купил... Не се... Да ти е към лориер чанта по-бързичко. Защото сега той ще даш на фарито с един шиф прок и ще пръсне. Бале. Той 2 левела над него. Е, здрасти. Флей. Изтървахме го. И ще другата игра. Е! Да! Уа! Критна. Да! Треша критна, аз мога да повярвам. Улт. Да, бе, ще го спрям. Що го игна? Да има. Да си знае, да гори. По-интересно е, че не поеднаха никакъв прешър върху Miss Fortune, който беше самичък. This girl is on fire! Да, Арито, аз пък Ари... The Charm... Е, Charming е Арито, няма как. Ти ще дайваш ли, бе, мой? От тук ще опита някакъв Олин. Той ще убия. Обаче тръпнат брото Зайка и успяха да го убият между време. Е, ще се чуваме с трипл байновете, брат. Да, да си мога ми играе. А на Мито му биха ли? О, ще успея да убият и мисля, че на дабл кил за XTBX Рокко. Рокко. Бе, Рокко. О, о. Защо Рокко ще трябва? О, е, не, някак си смъкнах ти, Кримот. Кримот имах. Окей, как се надъхва и се засилва. И от никъде 3 кило за XTBX. Но пък виж разликата са и аз съм. Сега ще се успеят да вземат и дракон. Обаче. Да. Ник ми е на другия край на мапа. Трябва ще се върнат
Miss Fortune е много далече, така че това ще бъде дракон за... Защо да го даде на Rise този симбъф, обаче е въпроса. XTBX. Нали ви да? WQE за около 5 секунди time span. Е, аз като видях хуник, дето го пикна там горе, ми стана лошо. Колко е бонус демиджа на W-то? Опа. Стаква до 55, като го пуснеш W-то, инстант е 55, 40% attack speed. Силно е. А и то дори инкризва от бонус демиджа, който си бил. Е, да, това ще прави търстър. Започва се, бро. Горе. Не го оцели кюто и затова нямаше и да добре дадам. Ема, прави съм фарм, но в нашето момче. За какво му е Magic Resist? Той резва, е толкова федно. Ще си чуем. Why you know what? Луни панда. Чао, брат. Ще пуснем. Втори призън, трети призън. Ех, че забавен герой, бе. Както... Не... Оооо... Коркото може да се сбие на феносно. Готвято, че проква, пасива проква и на ултимата. Да. Аре паси давай да го стреляй, бе, мой, защо му убиваш? Той ги поду. И ми да. Е, но това вече не трябва да стане. Greedy. So greedy, my friend. Да има на мид лейн, Луни Панда ще успее тук да направи някакъв аутплей и да избяга. Вечава да се бие с тях, няма голям избор. Ето го торнадото, ето го ултимейта. Ако крит не са. Мисля, че ще успее да убие. Последният тик. Ооо, неприятно. Тук обаче ще успее да върна кил. Да. Ще удар нещо. За кръв. Ооо, не. Не, вижте ги само как светят. Трите геройчета от дясната страна на толкова малко кръв са. А тук ник ми... Ще умрем. Да, с Red Buff е хекрима. А, не, Ryze идва, nevermind. Има и ult. О, е спусна си кукото обаче. Той си макс отдайват, като е в джунгл, ти е kinda tanky. Дим. Тук без диска много силен плей ще направим. Ryze, има ли скоро за роа? Почти. 1600 ли беше апгрейда? Май да. QRT UOP style. Кука, свърши му давата много гадно на блицкранка, как тя го предсакаха наистина просто. Много ме е яд. И същото трябва да почна сплит пушва. Корката е 4-0, обаче е с 60 фарм. Много неприятно. Той как ги кайтвам. Тук протозайк. Трябва да внимава. Много се бута и... той блиц отида да се му убия. Това така на това. Не успяха да го убият, what? Колко може би... Протозайк is dead. Maybe. Yeah. Кука! Уууу! Кой ги люцели това? Блицън троли. Не, за малко не ги люцели това. Точно на ръба избяга блица. Четвърто ку... What? Що да пиш кулите, бе? 4. А, не, това аз гледам дракон и да, четвърто ку. Твърт кой ще е за отборът на... Пандата ни е мит. Пандата ни е мит, точно така. Засилил се и сега ще се слоне. Още не засилил се. Много тъпо, аз не мога да правя, че така направиха блицкранк. Отбор за силка. О, чилинг смайт. Мисната. Що се обърнете? Да, трябва да лутне само това. Наут. И кога отме? О, добре, тук доджна с флаш ултимейта на Хекрим. Добра кука от страна на протозайки и много добър бокс. Тук трябва да флейне. Ето го и флея. Добре, се разви.
И точно това трябваше да стане, да ги изкатят и да се обърнат, докато дойде останалата част от отбора на паната Немит, за да клирнат каквото останало. Трябва да има крипове, ще дашна по тях. Ето и да. Да виждаме протел. What? Това не го страх може, защото няма стена. Ма има ултимат, да знам. 11 да. Oh well. Mm-hmm. Много рано. О, размина се този Dead Sentence от Арито. И ме блица дали този път ще успее. Кука е отново пропусната. Много странно ги хвърля това момче. Може... Куки можеше да направи така. Ти не си някакъв Blitzhammer player? Бях. Сега съм Бърдуче. Бърдуче и Алистър Кроули. Най-семе фолт. За да ги изгони. Да. Искам да се върне и EMF. Айди керет, много ме кеф. Та, че ще му претокна много демидж. What? Защото прави, да. Но ти го се прави много демидж. От ни задни ги уби двамата, бъде имаш. Той няма. Той е всякакъв заради шил, да. Е, чупа се. Клей? Е. Медвайфу! Божествен. Той ми свърча, няма ли да си купи нещо? Да, има. Зарко да, даже не трябва да бяга. 17 минут. Зарко не трябва да бяга даже. Е, такива меле рейндж, там това най-обичам. Е, вземи тази стена, братан. Само защото защо пуска мейки тренинг, който прави 9 демидж. Суег! А, да. Е, слова доста е 30% примерно. Може. Е, изтрела куката. Рип. Ало дали го бъдат? А, не, той има от има да. Що не, що флъшно? Те не се разбраха, те могаха да ги направят. Да видим сега все пак Луни Панда е върху Року, бе Року. Тръгна си. И то мога го убива. Би се, брат. О, ясно, че ще умреш. Аз трябва да има фините, според мен. Или поне бирсот. Е... Мега скъсен. И хората си им пак. Ghost Recon, шо говориш така? Ми. Аноки. Той си тръгна и блица ли, бе? Аноки. Е, затова мраза да игра с едикетите, които не се бил от критика, защото... Винаги е така, като критнеш и стопяваш някакъв. Визирам, примерно, и Калиста. Нали, герой, който не бил до критикъл. Ема тя с едно кил прави достатъчно демидж. Е, да. Ще успея да вземат и те един драк. Е, няма проблем, миналата седмица пъти коментирахме една Калиста, която си направи парията ми Infinity Edge. Това го видях и в една друга квалификация. Би от нея като... Да, като нормална Edge. Да, Infinity към Phantom. Е, не сави цел отбор, беше това ме. Не, не. Е, казвам. Мене стави цел отбора, той ще беше. Е, тега би се пишем на моят алфабет. Make it rain! The side steps, а не. Да, но там от другата страна ми сворчена сама, докато те бият по хекрима. Unlucky. You have to defend your AD carry! Спомнете го. Пазете си керито, то удра аутоатак и прави демидж. Ако два танка биете другия танк и се оставили еди керито, също трима човека. Не е много готино преживяване. Сетел този рейс е много голям. Още си го спомням, той екстерминер, да ти бил даже 3 рода вейджица на райс. Той всичко беше 3 рода вейджица. Той на Нивия прави 4 рода вейджица. Испанец. Експек е пак играе добре между другото. Експек е. А, файн е. Аз съм чаках да е файн. Чаках да е някакъв мега бед.
Имайки първи, че той отново не го виждам в Soul Killadera. Играе ли изобщо? Те само скримват, май. Той Soul се... Той влиза в Challenger пада, влиза в Challenger пада. Той почти не играе Soul Key, той. За мен е важно да играеш Soul Key, не знам. Е, да. Малко и много. Най-вече за... от нервна гледна точка. Ако можеш там да се контролираш, се може да се контролираш на всяка. Ема то те плерите, специално тези са е така толкова големи ветерани, че... Да, той си се оси пеки със си. Да, но и въпреки това, ето виж, примерно колечите са ветерани и всички ти играят Soul Kill. Те не спират да играят. Те играят, защото те не спират да играят Overall, не просто не спират да играят Soul Kill. Те живеят в играта. Оооо! Не успя, да, беше доста близо. Но тук да ако някой но къпне. Ола. Аз пак си ти правят почти имидж бърпа. Това ми се хвала, че не съм пърчи. Гъга. Трипл кил за ястото. И успя дори да вземе и барона. Спокчу много малко. Той не смайт на... О, ако беше смайт на 6, ще го вземе сигурно. Той ник ми... Може да им бил дал смайт. Да, може да има и два смайт. Но беше доста близо. Ето, това... Това някак да стане. Ако беше бавен корки, то какво? Дърпаше го. Ако беше какво? Ако беше бавен корки. И си беше пуснал Валкирията. Е, да, ако беше бронз лайк. Ай, сме лемот. Спорче. Няма значение, що... Мале, те е много къпи. Ясулто, добре, че няма кема да. Жив е! Гъгъл. Коркито пак само това оцеля. Това 4-1-4 момчето, но... Опитва се, ама... Анлаки. Той просто защо ще умрят крипа, брат. Локет директно си взе. И Хомгард. Тринити Форс ще прави кливър с нещо. Кой? Е, Ясулото. Сигурно Тринити Форс. Той крита му е 90% сега, така че не знам за какво му още. Ова е. Ай, кливъра му е по-добра според мен. Ма той е много болно, така че... Ох, това не ми се кръка. Ако не бутъръка си направя, пак няма да е. Даже търстър бих си направил, аз е така. Flat damage. Само леко да надръпнеш Шен. Може пак да пусне Melee Range там. Нига не знаеш. Той Шен е 0-6-2, малко гадно. Как стане? Еми корките се опита, но не се получи. Все пак е мастер корки. Левел 5 корки. С двете едикерите от танковете да видим какво ще стане. Ами, Лони Панда само трябва да утне. Утна? Ооо, този демидж. Успява се пак да спаси на едно кръв. Не, умря. От Ignite може би да отиде. Имаме Луни Панда обаче прекалено дип. Все пак успя да събере Арито с турнато си. Я, да. Горе са убили Шена. Да, това се чуда къде Шена ултимейтът е просто е бил. И въпрос на време е да еднат. Но мисля, че ще играят за килове. Той влит също дръп. Не, метна между дълната, как ви ракет. Райс, моля те, не отдавай. Айде, the room prison са real. Те си пускат първо prison след кюто. Не мога да се ресетне. Те не знае така. Аааа, беше so close така. Не знае как си пресвам. Но не знам, че той виж го, виж го героя. А той има frozen card, да. Да, те не могат да го убият. Те не знам, що бяга дори. Аз не знам. Удари инхибитора, бе, мой. Аз не мога. Той прича не му спре фрозихара, той спре фул IP в момента.
Да, няма идея как се пива този герой. Full IP. След тези два предмета купуваш луден секо или шапка, Void Staff и Hourglass. Full IP си играеш. Mm-hmm. Мисля, пак си бенефитиш от маната, но дроните ти трябва, защото CDR-а нямаш както преди бенефит. What? Колко денеч направи? Нямаш както преди бенефит от CDR-а толкова голям, защото така не че имаш супер голям CDR от магиите, като ги пускаш. Mm-hmm. И билдаш Full IP, кълцаш, в смисъл това корки. Ако в момента това Frozen Heart имаше Echo, защото това Echo мисля, че е същото пари, може би малко по-скъпо, ще да го пръсна, в смисъл да го ланшот. Ай, мога спи, също е готин, да ви не бъдам. Това е мърфно, да, те са чарджи на 20. Така че не. Е, да, да, ама той Ryzen на Echo да не пуска. Оооо, дейм, бро, ето го ултимейта на Луни Панда, сега само Penta, просто време Penta. Да ги събере. Penta. Ще има ли пента кил, трипл кил за него? Да има още малко. Все пак случва там квадра кил. Не, няма да мърдат пентата. Да, то няма и лайфстил. Да. Има 3 секунди имаш друг. Иска да му дадат, да. Има 3 секунди, да. О! Ева. Този мис Форчен. Ами гъга на паната ни е мид, те продължават следващия кръг. Доста one-sided игра. Еми да, да. Започна си с килове и си приключи с доста голям стомп. Абсолютно, да. Ами, знаете, процедура.